И така, здравейте хора, аз съм Митко Games BG и да кажа, за 30 абоната правя giveaway. За 30, да, правя giveaway. За 30 победителите ще спечелят интро, аутро и клип с мен. 3 са победителите, а 6 ще са хората, които ще запишат, а записването става последния начин. Пишете долу в коментарите дали се записвате или не и трябва да си изберете едно число от 1 до 6. Да, трябва да си изберете едно число от 1 до 6. И така ще изберем победителите от giveaway и имам специална игра, която ще запазя в тайна за 40 абоната и за 50 абоната ще запазя още една игра, а пък за 100 абоната правя giveaway. Така че да стане скоро. Да. И надявам се да се запишете на giveaway, да ви хареса и чао!